Това вече го заснех, не само, че го виждам. Краси. Нищо не се чува. Не мирише на дъжд, няма... Да, виждаш ли? Това не го видях. Оп, Виж как ходи. светна. Виж как ходи така. Ето, колко е голямо тук. Мръдни малко да погледам. Отиди да снимаш от тук спалнята. Аз искам да гледам. Защото се вижда толкова добре, че виждам между облаците. Добре, да спирам. А, виждаш ли ти? Да, и нищо не се чува, виждам също така. Това го чухме. И го усещаме също така. Така ли? Ниши ли? Много интересно. Аз такова нещо за първ път виждам. Ти виждал ли си до сега такова нещо? Не. И какво святка така като... Не знам, погледни, виждам облаците как са, като светне. Все едно свети зад тях. Толкова е често и... Видях дъга. Ау! Видя ли го това? Да. Беше уникално, Боби, обаче аз видях волтова дъга. Ими като грамотеви си, само че не чувам грим. Ето, погледни, загледай се. Айде го махни го този фотоапарат. Добре. Стига, после ще го разглеждаме. Дай малко да погледам. Изключваме.